Здравейте, скъпи братя и сестри! Добре дошли в нашия канал за молитва и общение с Бога. Днес благодарим на Господа за още един ден, за дъха на живота и за Неговата благодат, която ни подкрепя. Нека се вдъхновим от Псалм 23. Господ е моят пастир, няма да ми липсва нищо. Тази сутрин ще се молим за Божия защита и мир в нашите домове и семейства. Можете също да поискате специална молитва за вашия дом чрез линка в описанието. Нека започнем. Псалм 23 е живо обещание за нас. Той ни напомня, че Бог е наш водач, наш закрилник и наш снабдител. Днес заявяваме, че Господ е с нас, водейки ни по пътища на мир. Няма място за страх, защото Той е наш щит. Няма място за липса, защото Той задоволява всичките ни нужди. С вяра заявяваме, кръвта на Исус покрива нашите домове, нашите семейства и нашите животи. Всяка врата, всеки прозорец, всяка стая в нашия дом е запечатана със силата на Бога. Никаква болест, никакво зло, никакво объркване не може да влезе. Нашите домове са олтари на Светия Дух, места на мир и святост. Нека се помолим заедно. Затворете очи, поемете дълбоко дъх и предайте сърцето си на Бога. Небесни Отче, наш пастир и Спасител, благодарим за Твоето присъствие в нашите животи. Днес поставяме нашите домове и семейства под Твоята грижа. Нека кръвта на Исус покрие всеки ъгъл на нашите домове, от покрива до основите. Заявяваме, че никое оръжие, изкувано срещу нас, няма да успее. Пази нашите деца, Господи! Закриляй ги в училище, у дома и навсякъде. Нека Твоят мир обгърне умовете и сърцата им. Благослови нашите съпрузи и близки с любов, единство и разбирателство. Изцели всяка рана, физическа, емоционална или духовна. Нека Твоята светлина разсее всяка тъмнина в нашите животи. Господи, благослови България, нашите градове и общности. Донеси мир там, където има конфликт, изобилие там, където има нужда, и сила там, където има слабост. Нека Твоята добрина и милост ни следват всеки ден. Амин. Благодаря Ви, че се молихте с нас. Ако тази молитва докосна сърцето Ви, напишете Амин в коментарите или споделете за какво искате да се молим в следващото видео. Абонирайте се за канала и активирайте звънеца, за да не пропускате нашите видеоклипове. Нека Божият мир и защита бъдат с вас днес и винаги. До следващия път!